السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दुनिया में इंसान माल खर्च करता है ज़ाती तस्कीन के लिए भी ज़ाती मकासद в света के लिए човек харчи парите और कभी सदका और खैरात भी कर देता है. само за спокойствието си आज दुनिया में и за целите си да ги получава वो नहीं है. и понякога харчи по пътя на Бога, но сега в света няма такава група, няма такъв джамаат, членовете на който във всеки град в света и във всяка държава харчат парите, събирайки се на една ръка за един цел. Те представят парите си за Бога и целта им за разпространението на религията и да служат на човечеството. То е само един джамаат, който върши тази работа. И то е такъв джамаат, на когото Бог за тази работа Бог е създал. То е такъв джамаат, който на пророк саллалаху алейхи ва саллям е на неговия възлюбен, неговия джамаат има. И този джамаат, който е джамаата на Масих Мауд и Махди Мауд, за който Бог е дал работа да разпространява исляма в целия свят, която от 128 години служи на исляма и служи на човечеството и представят своите пари за тази работа. И за това е това, че обещания Масих алейхиссалату вассалам в учението на Корана на този джамаат да харчат правилно парите и ятва за парите и даде значението. Обещания Масих алейхиссалату вассалам на едно място каза, че много пъти ви посветвам, че по пътя на Бога да харчете. То е заповед на Бога. То е от заповеда на Бога. Това е от заповеда на Бога, защото исляма в нашето време е много слаб.
гледайки външни, вътрешни слабости, много неспокойствие имам. И исляма от другите религии, те упражняват на исляма. Когато е такава състояние, дали за развитието на исляма да не вземаме стъпките, Бог, който е велик за този цел, той направи този джамаат. Затова той е правил тази схема. За развитието на да се опитваме, то е от заповеда на Бога и то е от желанието на Бога. Каза, тези обещания са от Бога, че онзи човек ще даде по пътя на Бога. Бог казва, че ще му дам много благослови. Той ще получи много неща в света и в следващия живот той ще получи много награда. Че колко спокойствие ще има за него. Сега аз се обръщам вашето внимание към това. Той каза, че аз за това се обръщам вашето внимание, че за развитието на исляма да харчете своите пари. Вашите последователи разбраха това и представиха своите пари, средства за служене на религията. Той е разказал тези неща на много пъти, че как неговите последователи, вярващи, напредват в ятвите. Например, за минаре, който е в Кадиян, за строежа на този минаре, той е каза на много хора. И за другите сели хората дадоха, ятваха по пътя на Бога. И в джамията, който той построи, Мунши Абдул-Азиз Сахиб Патвари, той е дал ятва. Разказвайки това, той каза, обещания Масия каза, през тези дни, той разказа за двама човека, Абдул-Азиз Сахиб и Шади Хан Сахиб. Каза, че от моя джамаат двама такива хора, човека дадоха пари. Той е пример за другите хора. Един от тях, Мунши Абдул-Азиз, неговото име, Зила Гурдаспур, той е Патвари. Въпреки че той няма много средства, 100 рупи той харчи за тази работа. И аз мисля, че тези 100 рупи той е събрал в много години. Затова хваля на него, че той даде 100 рупи за една друга работа също. И каза, че другия човек, който сега той е покажал, че той е човекът на Бога, Мия Шади Хан, той продава различни неща. 150 рупи той дал по пътя на Бога и сега за тази работа 200 рупи той изпрати. Той уповава в човека, Бога, че ако ще гледаме средства на неговата къща, цялото имущество няма да бъде повече от 50 рупи. Той пише, че защото сега няма пари и не гледаме развитие в бизнеса, най-хубаво е, че ние да правим бизнес с Бога. И защо за това каквото имах в дома, всичко изпратих. И така и пример на другите хора, дал обещание Масия алейхиссалату вассалам в своята книга Мулфузат, че хора, които не гледаха нуждите си и напредвайки в религията, дадоха ятва за парите. Обещание Масия алейхиссалату вассалам за членовете на джамата. Така те имат навик за тези ятви, че след потомство, другото потомство
продължават да жертват парите по пътя на Бога. И онези хора, които живеят в далечните места в света, те са нови в джамат Ахмадия, те също. И когато слушат тези примери за жертвите, или слушат, че за този сел има нужда да дадат пари, и слушайки думите на Бога, те знаят духа на жертвата. Те също представят такива примери, че човек се очудва. От богатите, които са бедни, те повече дават жертва. И много хубави примери дават. Те не мислят, че нашите малки пари и какво ще има разлика от това. Но те разбират думите на Бога, където Бог каза: वल्लाहु बिमा तामलून बसीर। और उन लोगों की मिसाल जो अपने माल अल्लाह की रजा चाहते हुए और अपने नफूस में से बास को सबात देने के लिए खर्च करते हैं। пример на онези хора, ऐसे बाग किसी है जो ऊंची जगह पर वाक़या हो, които харчат парите за радостта за Бога и харчат тези пари по пътя на Бога, е такъв. Една градина, който е на високо място, и там има много хубав дъжд и дава много плод. И ако няма много дъжд, и тогава малкият дъжд е много достатъчен. И онези, които уповават на Бога, Бог ги дарява. Онези, които са бедни хора, тал е като малък дъжд, че малко, когато те ятват, което те харчат за градината на Бога, с благословието на Бога, това прекарва много плод. Ние гледаме, че въпреки ние сме един беден джамат в света навсякъде, за разпространението на исляма и за служене на човечеството ние работим. И с благословието на Бога много бъркат има в нашите работи. Бог сложи бъркат, че хората се очудват, че за малко пари, как вършите толкова големи работи. Тези работи за това са, че онези хора, които жертват, те опитват да бъдат от онези, на които Бог дал пример в този стих. Те харчат своите пари за радостта на Бога. И когато е селта човек да получава радостта на Бога, тогава много плод има, много бъркат има. Както преди ви казах, че за ятвите има днес много примери. Няколко вдъхноващи вярата разкази за финансови дарения ще ви представя. Едно момиче в Кадиян, когато тя приема исляма и Ахмадия джамат, как промени мислите си тя и как тя разбира за финансовите дарения да даде по пътя на Бога. Да слуша този разказ в Юганда тя живее. Тя не е неграмотна. Тя учи в университета. Тя каза, че в предишния юлай, преди да отивам в университета да купя няколко неща, нямах пари. И трябваше да дам финансовите дарения.
И аз дадох тези пари по пътя на Бога. Аз вярвах силно, че Бог ще ми помага. И аз много имах спокойствие, че дадох своите финансови дарения. И когато бях само 3 дни да отивам в университета, моя една Ела изпрати, пита, че когато имам в университета, до вечера, когато отидох при нея, тя даде няколко пари, което беше много повече пари. И онези пари, които дадох по пътя на Бога, това беше 10 пъти повече от това. И така Бог слуши моите молитви и оттам той помогна, откъдето не се надявах. От Индия един господин, инспектор Камрудин Сахиб, пише от Керала. Един човек е от Керала. Той има бизнес за чанда вакфе, отидох при него в неговия магазин. Той каза, че много проблеми имам и сега имам проблеми в бизнеса, че въпреки това той много голям пари даде на мен. Давай каза, че нямате толкова пари в акаунт. Но да се молите много бързо да дам тези пари по пътя на Бога. След 2-3 дни той каза, когато дадох чек за по пътя на Бога, сега има много голям сума дойде в акаунта и вземете пари там. Толкова бързо Бог е дал пари на него. От Източна Африка, една държава Танзания, една жена, неговия съпруг е починал, за него Амир Сахиб пише, нея Амир Сахиб Танзания, че Оронга таун, молим от там, отиде при една жена Амина Сахиба. Тя с много съжаление каза, че няма нищо при нея и когато ще дойде някакви пари, ще ви представя самия. Молим Сахиб не пристигна до дома си, когато тази жена пристигна там с 10 000 шилинг. И тя каза, тези пари дойдоха и сега искам да тези дарения да дам по пътя на Бога. Аз обещах за 25 000 и останалите 15 000, когато ще получавам, ще ви дам. След 10 минути пак тя пристигна с парите и той каза, че вижте как и аз дадох 10 000, не пристигна с своя дом, Бог 35 000 изпрати на мен и 15 000 ще дам по пътя на Бога и 20 000 ще бъдат за мен. Това е бъркат и дарен благодат от Бога и така увеличава нейната вяра. И в Централна Африка, Конго, там хора как има духа за жертва. Един пример ви дам. Там мисионер Рами Сахиб пише, Jamaat Kalumbai един нов абди, Сайди Сахиб. Той отиде в 5 джамати проповядва там. Там състоянието не е добро и няма секюрити, защита, но той отиде във всичките джамати да получава севаб от Бога. Той харчи парите за билетите от своя джоб, въпреки че той е беден. И така, когато той отиде, 53 000 събрал парите и така той дал. Той каза, че аз един стар Ахмади съм. Аз трябва да съм пример за новите Ахмади. И колко са стари, 15-20 години.
той е по-стар от 60 години, но с много труд той проповядва. И друго също това, той се обръща внимание на хората към дарения, финансови дарения. Това е духа, когато човек, хората вярват в обещания Масия алейхи салату ва салам в далечните места, там където няма хубави пътища, там няма, и те пътуват с корабите, защото много дълго пътуват. И в Западна Африка, Бенин, гледате пример за един Ахмади. Той е Ахмади от една година, но духа за жетва колко е хубава. Той е пример за старите. Мисионер Музафар Сахиб пише, че Катуни регион, едно село и Камбе, тази година беше новия джамат. Жителите продават рибите и така те прекарват пари. И мисионер каза за тях да финансови дарения. Един Ахмади, който беше много беден, той веднага каза да и представи 1000 франк. Каза, че аз съм много беден, но не искам, че на който джамат аз влизам и там да има някаква финансови дарения, да не участвам. Отношение към халифа и как те действа проповед на сърцата им, как те се обръщат внимание към жертва. От Западна Африка, един държава Буркина Фасо, няколко младите момчета, има пример. Те не са стари Ахмади, те са нови Ахмади, но какъв добър пример те представиха. Амин Балоч Сахиб мисионер каза, Гемфора регионал на 30 декември беше най-последния проповед 2016 година за новата година, който аз дадох. Слушайки това, няколко младите момчета, които са нови Ахмади и така и старите, след проповед отидоха в дома си и каквото те събраха за новата година да празнуват, те представиха тези пари по пътя на Бога за вакф җдид и каза, че въпреки нашия халиф ни учи как да празнува новата година и така ще се молим през нощта на Бога. 76,000 франк те представиха по пътя на Бога. От Западна Африка, една държава, от Айвори Кост, гледате пример на новия джамат. Там Моллам Сахиб пише, Махмуду Сахиб, наше нябоду село, там хората влязоха в джамата от една година. Тези новите Ахмади им казах за вакф җдид и казах за да отидат на годишното събрание. Тези новите Ахмади казаха, че това е от халиф, че всичките Ахмади да участват в вакф җдид, Техрик җдид. Аз мислих, че някои хора ще представят парите, защото там много хора са бедни, но обратно беше примера им. Всеки човек от това село и даде финансовите дарения по пътя на Бога за вакф җдид, не само за вакф җдид. И пътувайки 600 км, той отиде в годишно събрание. Един пример за жетва и как Бог е дарил на човека. Пример от Танзания. Юсуф Усман Сахиб мисионер пише, че един Ахмади, той е инвалиден от крака, той не може да работи. В Танзания няма ток навсякъде. Затова хората, вземайки солар панел и вземат малка светлина в дома си, наши Ахмади, той вземайки малкия солар панел и
той зарежда своя мобилен телефон и така той прекарва живот. И колкото пари той има, той дава пари по пътя на Бога. Един ден нашия молим каза за даде финансови дарения. Той каза, аз 2000 шилинг получих заплата и това ще дам по пътя на Бога. Молим Сахиб каза, ако всичките пари ще дадете по пътя на Бога, тогава как ще нахраните децата си? Той каза, че Бог дава предприятие, той ще даде на мен. Молим Сахиб каза, че взех пари от него, че много хора дойдоха при него да зареждат своите мобилни телефони и така той получи пари. Тогава той каза на Молим Сахиб, вижте, че колко бъркат има, когато даваме финансовите дарения по пътя на Бога и повече Бог пари дал на мен. И как с ятвите Бог дарява, награждава на тези, които дават финансовите дарения от Танзания, от Шанга един Ахмади. Неговия син беше много болен от малария. Лекарите нямаше пари, той отиде пари секти мал и всичките пари, които имаше за лек за своя син, той даде на джамата. Той каза, той мисли, че откъде ще дойде пари за лек за моя син. Той каза, че аз дадох всичките пари по пътя на Бога, Бог ще ми даде. След малко време от другия град, неговия голям син се обади, че ще ви изпрати 80,000 шилинг и той получил тези пари. И така той върши всичките работи, лекува също своя син, че Бог много повече пари той дал на мен. И сега разказва този разказ на другите и казва, че колко е важно да даваме финансовите дарения по пътя на Бога. От Западна Африка, една държава Мали, там има пример за един Ахмади. Ахмад Билал Сахиб мисионер пише, че от Скаса място един човек, той е приел джамат Ахмад 2013 година и той беше много беден и имаше финансови проблеми. Имаха и други проблеми и неговата работа свършеше. И когато той приема Ахмади, когато той знае за беркат за финансовите дарения, той обеща себе си, че ще плати тези пари по пътя на Бога. И така той върши. И въпреки имаше много проблеми, той винаги дарявал парите. И с този беркат, гледайки тези неща, всички парите и проблемите си знаха от къща му и той имаше много хубава работа и той продължи неговата работа и сега той е муси и в системата на васият. От Сиера Леон Мунир Хусейн Сахиб мисионер пише, че от джамата Ваджибу една Ахмадияна, тя обеща за 4000, тя беше много бедна. Имаше много малка градина, където тя сади касава. Там едно дърво, което продават и хората ядат. И така тя има тази работа. Когато дойде време да плати по пътя на Бога, секти Сахиб отиде да вземе пари. Тези пари, които тя имаше, някой крадал оттам или взел нейното дете и харчи, тя беше много притеснена. И вижте как е вярата. Един син, който работеше там алкохол да продава, и той не вярва правилно. Той каза, че аз ще ви дам парите. Тя каза, няма да вземам тези пари. Тези пари не са позволени. Няма да ги дам по пътя на Бога. Това е вярата, силна вяра. Вижте как Бог отнася с нея,
че тя искаше Бог да е доволен от нея и как Бог прави. Един не познат човек дойде, на когото тя не познаваше. Той 10 000 лион даде на нея. Тя 10 000 лион даде на и че Бог изпрати тези пари. На другата година тя обеща за 10 000 лион. От Сиера Леон нашия мисионер пише, гори място там един Нохамди. От дълго времето имаше кафка за земята си и неговите срещу които хора бяха много силни бяха, нямаше начин той да печели това дело. И когато слуши да даде дарение по пътя на Бога, финансовите беркат за имам в финансовите дарения, той каза, че аз също дам пари. Може би той беше християнин, така стана Ахмади. Чрез това финансови дарения те печелият свое дело. Той даде своите дарения и след малко време дело беше в неговата страна, което не беше възможно. Този човек каза, че имам доверие, че това е само за това финансовите дарения, бъркат от там. Канго Каншаса, от там мисионер Шахица пише, една жена, тя има малка търговия. В началото на годината, в състояние на държавата, че тази година няма да получаваме пари, но в началото тя даде пари за вакфедит и че това търговия с Бога ще печеля много. Тя каза, че с благословието на Бога има много получи пари от търговия си. Въпреки че не беше състоянието в държавата хубаво, но тя, неговата беше много хубаво. И как действат тези ятви от Бангладеш, Мирсай пише, трима хора бяха, много проповядвах на тях, но не правиха бейт. В предишния проповед те дойдоха в джамията, когато слушаха хутба и когато им казах за вакфедит, след петична молитва, хората стоиха в линиите, тези нови Ахмади гледаха това, че нашите ходжи, те много говорят за чанда, но хора не дават финансови дарения. Тук само малко казаха и всичките хора направиха линия да дадат парите в Бога. Това е духът на исляма. Трима човека веднага гледайки това нещо правиха бейт. И в Хейди също представиха финансови дарения. И Бенин, там място един Абдулла Сахиб Молем пише, един новия джамаат Афаза. Когато отидох там да вземам финансови дарения, един нов Ахмади Абу Бакър Сахиб каза, как ще харчите тези пари? Защото не знаеше тази система за парите, когато разказах, че джамаат Ахмади с тези пари строи джамии и публикува книги и Корана. И също има строежа за клиники и училища и университети. И всеки цент от тези пари харчаме по пътя на Бога. Абу Бакър, когато слуши, каза, че хората дойдоха да вземат закат, но никога не казаха, че къде харчат тези пари. И след това той веднага даде своите финансови дарения. И той каза, че във всичките чанди ще представя парите. Ние гледаме, че в нашето време Бог на джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам дава такива хора, които напредват в жертвите. Нови Ахмади през дни Бог за религията на Бога, те имат желание да представят своите пари. Но това е също пример за онези хора да мислят, които са богати. Те трябва да мислят
и Бог им дал много луксоз. Те живеят в богатите държави, बहुत सारे ऐसे हैं но техните ятви देने वाले हैं, लेकिन बहुत सारे са много малко. दुनिया में हर जगह И тук има много, които дават много ятви, но такива богати има навсякъде в място, в които не се обръща внимание към това. जनवरी के पहले जुमे में वक्फे ईद Те трябва да се обръща внимание към това, както तो इन चंद वाकयात в първия петъчния проповед. Ние зоваме за новата година за вакфе дид. След тези няколко разкази और गुज़श्ता साल के अल्लाह ताला के за важността на чандата и казвам за новата година, за 6-та година 31 दिसंबर को и колко получихме от предишната година 59वां साल खत्म हुआ 31 दिसंबर 2016 за вакфе дид. अल्लाह के फजल से Завършва на 31 декември и बातों ने जो तब तक 59-та година съвърши 80,20,000 पाउंड с благословието на Бога. पेश की Джаматите в света, които рапорти получих, 1,29,000 पाउंड ये ज्यादा है 8 милиона пари, 20 хиляди британски лири представиха, което от предишната година 1 милион и 100 хиляди британски лири са повече. И тази година също Пакистан оглавява списка на участващите държави в света. मुकामी करेंसी के लिहाज से गुज़श्ता साल के मुकाबले पर नुमाया इजाफा करने वाले मुल्कों में गाना सर फहरिस्त है За парите, местните пари का मुल्क गाना फिर जर्मनी है и най-повече, които пари дадоха, Гана е на първо място от Западна Африка, тогава Германия и Пакистан и Канада. От Африка, लिबिया है साउथ अफ्रीका है सेरालियन है बेनिन है които представиха Мали, Буркина Фасо, Либерия, Саут Африка, Сиера-Леон, Бенин. में पहली 10 जमातें नंबर 1 पर Освен Пакистан, които се събраха парите, първите 10 джамати най-първо कनाडा и Великобритания, второ място Германия и Америка на трето място, четвърто Канада и след това Индия, шесто Австралия, седмо е номер घाना है и от осмо място Индонезия, нови на девето място пак от अमेरिका नंबर 1 पर है и Гана и Белгия и Свизерленд. ऑस्ट्रेलिया है И финансовите дарения Америка на първо място и трето Швейцария, Финланд, Австралия, Сингапур, Франс и Германия и Тринидад, Белгия и след това Канада. अल्लाह ताला के फजल से इस साल वक्फे ईद में И Британия въпреки на първо място, но от Африка то е много назад. С благословието на Бога тази година в Ездид 13 तादाद में इजाफे के एतबार से 1 милион и 340 хиляди कैमरून गैम्बिया участващи участваха. Канада, Индия и Великобритания, освен това в Африка Гини Конакри, Камерун, Гамбия, Сенегал, Бенин, Найджер, Конго, Киншаса, Буркина Фасо, Танзания, те работиха много добре. Нигерия в тази година те не обръщаха внимание, защото много хора оттам, नाइजीरिया की че те не получиха пари. बल्कि नाइजीरिया की ज्यादा Ако миналата година, както бяха хора, участващите хора, Нигерия 13 लाख и другите държави, शामिल हो जाने може би Нигерия беше на първо място. Те ज्यादा सुस्ती दिखाई गई है тогава може би 1,4 милиона хора да участват. Там не работиха както трябваха или рапорт не правиха, рапорт не взеха. ये सही तरह Докато е въпрос за духа за жертва на членовете на джамата, там Африка или други държави, те са много представят
или те не правиха, работиха правилно. И секретарият не вършат работата си. Отрава един човек пише на мен. Садър Махалла каза, че вие не общахте за вакфе и не представахте. Той каза, че аз винаги дадох парите, че тази година вакфе беше не работил правилно. Той не е взел обещанието и нито той е взел парите. Така разбраха, че ако секретарите няма да вършат добро работа, няколко хора не могат да плащат. И може би това ще стане в Нигерия, в Америка. Там участващите хора са по-малко. И нито в Нигерия трябваше така да стане. Но Америка, както ви казах, финансовите дарения, като на списъка на участващите, те много работиха. Това е на първо място. И така и другите държави, където да се обръщат внимание за участващите, защото от миналата година са по-малко. И да гледат своите слабости. Хората не са слаби. Унези, които работят, те са слаби. В грамотните хора, които дават чанда, големите хора в Пакистан, най-първо Лахор, Рабва и след това Карачи, и след това Jamaat Islamabad, Gujranwala, Gujarat, Multan, Umarkot, Hyderabad, Peshawar, Mirpur Khas, Okada и Dera Ghazi Khan. За децата, които има офис за вакфи, Лахор е на първо място, Рабва и след това Карачи. След това Сиалкот, Равалпинди, Gujranwala, Gujarat, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Kotli, Azad Kashmir, Mirpur Khas, Multan и Bahawalnagar. За колективна най-големите Мустер Парк, Масджид Фазл, Великобритания, Бирмингем Саут, Бъртни, Бредфорд, Нью Мордън, Гласго, Бирмингем Западен Вест и Жилингъм. За парите, които се събраха, Лондон Е, Мидленд, Норд Ист, Саут, в Германия, Локрама Хембург, на първо място Франкфурт, Висбаден, Морфелден, Валдорф, Дитсенбах. За колективните пари, първите джамаати Роделмарк, Нойс, Фридберг, Нида, Флорсайн, Ханау, Колон, Кобленц, Медиабад. В Америка първите 10 джамаати, първо Силикон Вали, Сиетъл, Детройт и Силвер Спринг, Централ Вирджиния, Лос Анджелес, Даллас, Бостън и Филаделфия, Лорет. В Канада най-първо Калгари, Пис Вилидж, Вон, Ванкувър, Мисисага. Първи джамаати те са Локрамар. Сега първите джамаати Дърхам, Вимблдън Ист, Saskatoon North and Wetzlar. Lightminster, Ottawa West, Ottawa East, Virginia. В десата първите 5 позиции Дърхам, Бредфорд, Дърхам първо място, Бредфорд, Saskatoon South, Saskatoon North и Lightminster. местата Calgary, Peace Village, Moncton, Vaughan Western. В Индия в Jamaat най-първо Керала, те са Jammu Kashmir, Tamil Nadu, Karnataka, Telangana, Orissa, West Bengal, Punjab,
Утар Прадеш, Дели и Махарашtra. Основните джамати в Индия са Кералай, първо място Каликат, Хайдрабад, Патапрям, Кадиян, Канур Таун, Колката, Бенгалур, Солор и Гади. В Австралия Касл Хил на първо място, Бисбен Логан, Малзен Парк, Первик, Пезит, Едлит, Саут, Лемптън, Кембра и нека Бог да благослови дарителите и да им даде повече и да сложи беркет и да даде възможността на длъжните хора да работят много хубаво и тези слабости, които те правиха и онези хора участващи трябва да увеличава пари, но трябва всеки да участва. Дали той да дарява малко пари. След молитвата има невидимите погребални молитви. Госпожа Асма Тахира Сайба, Сайбзада Мирза Халил Ахмед Сайб, неговата съпруга, 23 декември 2016 година, 79 годишна в Канада тя почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В Джун 35 година Бхагалпур тя се ражда и майка беше Сафия Хатун Сайба. Нейният баща имаше завод в Кунри, там той работи много дълго време, там беше президент. Хазрат Али Ахмед Сахиб, който беше дядо, нейно дядо, той прави бейт на обитания Масия алейхи салам. Мукаррам Амтунур Сайба пише, че ние слушахме, той отиде в Кадиян, че учеше там на гарата Амритсър. Маули Мухаммад Хусейн Батали опитва да го спира. Той отговори на Маули Сахиб, че моя майка, гледайки, изпрати на мен да отида в Кадиян и разбрах, че Мирза Сахиб е истинския пророк и толкова голям ходжа, защо ще представи своето време за един лъжлив човек. И така вие харчите времето, че Мирза Сахиб е истинския Масия Махди. 64-та година тя се омъжва. Мирза Халил Ахмед Сахиб беше синът на Муслим Мауд разияллаху анху, беше правнук на първия халиф Сайбзада Амтулхай Сайба, беше майка, неговата майка. Мукаррама Асма Тахира Сайба, генерал секретар и секретар и член на проповед комисия и така тя работи в другите места. Асма Тахира Сайба почина в 75-та година и след това тя остана, нейната майка беше с нея. Асма Тахира Сайба за нея тя беше с всичките жени, тя обичаше на тях и уважаваше на всичките. И когато тя беше болна, тя беше в Канада, когато дойдох там, беше много болна, не може да се мръдне, но толкова тя беше скромна
че може би че той ще ми каже да той да срещна, но аз отидох при нея и много тя се беше радостна. Тя нямаше деца. Тя взе една дъщеря на своя сестра. Тя каза, че така тя отнасяше като своите деца. Когато тя възпитаваше на мен, когато бях притеснена, тя казваше да се моля и вярваше в молитвите, обичаше на децата и даваше внимание за възпитанието им и казваше, че трябва да вземе децата до джамията и ако ще бъдат заети с джамията, тогава ще има хубаво възпитание. И винаги посветваше да бъдем свързани с джамата. Тя каза да мен да правя васият и винаги посветваше да бъдем свързани с джамата. И с работниците много отнасяше за много добър начин. И за своята работника тя каза, че след мен да уважаваш на нея, тя да продължи да живее там, където дадох място на нея. Нека да Бог увеличава нейното място в рая. Друго погребална молитва е Хамид Насрулла Хан Сахиб. 4 януари в Лахор, 83 годишен беше в Лахор. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Чодри Хамид Насрулла Хан Сахиб неговия дядо, Хазрат Чодри Насрулла Хан Сахиб, беше последовател на обещания Масих алейхи салам. Неговия и Чодри Фатих Мохаммад Сиял Сахиб, той също беше последовател на обещания Масих. Неговия баща Чодри Мохаммад Абдулла Хан Сахиб в Карачи, той беше амир. Чодри Зафрулла Хан Сахиб беше чичу и също баща на жена му 64-та година. Хамид Насрулла Хан Сахиб се уяни и дъщеря на Чодри Зафрулла Хан Сахиб. Насрулла Хан, Ибрахим Насрулла Хан са неговите деца, който почина 16 годишен. И една Айша Насрулла, една дъщеря. Чодри Хамид Насрулла, неговата сватба с дъщеря на Чодри Зафрулла Хан Сахиб. Първа за сватба е доктор Джазул Хак Сахиб, Мохаммад Фазл Хак, Ахмад Насрулла. 5 февруари Ахмад Насрулла, той стана мъченик. Двама синови и една дъщеря има. Които първите деца бяха първата жена, т.е. като децата той възпитаваше на тях. Третия халиф през 75-та година той прави амир на него. 34 години той беше амир на Джамат Ахмадия Лахор. 2009 година той беше болен. Когато аз му казах, че гледате, той каза, че не може да работя сега, че той е болен за това. Защото там имаше новия амир, Шейх Мунир Сахиб, който стана мъченик в 2010 година. Той стана амир 2009 година. Тези състояния след които бяха 1974 година, той беше амир, но третия халиф много работи дадох на него, дал на него и той върши много добра работа в Върховния съд. Когато имаше един комисион, той също работи там. 84-та година, когато има проблеми в Ваки Шари Адалат в Лахор, той също работи там.
той има това, че четвъртия халиф, когато преселил от Пакистан, Равва до Лондон, той беше с Хазур. От Равва до Крачи, където аз зная, че той е карал колата, шофьора, и в неговото време Дару Зикр Лахор, джамията стана по-широка, много работа имаше. Много другите джамии са построени. Лахор джамаат също напредва в финансовите дарения. От 32 години Фазли Умар Фаундейшн, той беше президент и така той служи на джамаата. 84 година, четвъртия халиф, когато преселил от Пакистан, както ви казах, той беше събеседник на него. Една книга Едимсън, той пише за него също. Чоди Мунаввар Сахиб, сектори Мурема Лахор пише. Хамид Насрулlah Khan Sahib със своите работници винаги отнася много добър начин с тях, гледаше за малки нужди за тях. Ако някой и питаше на него, той винаги да даваше много добър отговор. От много години работех с него, то не се ядосваше. В Худамул Ахмадия той много помагаше. 5 ijtima бяха, събрания бяха извън Лахор. Той посвети на нас. За малко нещото посветваше. Чодри Насрулlah Khan Sahib беше много добър работник и на време завършеше работата. Това всичките джамати с президентите имаше отношение и членовете на комисията бяха негови ръце. Хамид Тарик Сахиб, че той обичаше на халифа, подчиняваше на халифа, с хората се отнасяше на добър начин и много уважаваше на хората. И докато той работи с мен като амир, преди бях Назриала, там също съвършено подчинение показваше и съвършено подчинение като Назриала бях и след това когато стана халиф, докато той беше амир в Лахор, с винаги помагаше, работеше добро, с подчинение той вършеше своите работи. Наим Садик Сен е заместник амир Лахор. Той разказваше отношение с халифа и много разкази разказваше. Един разказ Наим Сахиб пише, че отиде в Бахавалпур, отиваше в Бахавалпур. По пътя третия халиф съобщи, че да пристигне в Равва. Той дори пристигна там в Бахавалпур и оставяйки всички да работи, веднага се върна в Равва. През нощта пристигна в Равва и преди фаджр намаз там той разходаше, когато имаше време за тахаджуд. Той изпрати съобщение, че съм дошъл. Даваше пари на бедните хора, не само по своето име, своята жена и баща Чойзулlah Khan Sahib. Той даваше пари на бедните. Когато някой пишеше за него, че дайте на него пари от моите пари или на другите хора оттам дайте пари на него, той пише правилно. Амин Насрулlah Khan Sahib, това беше една история за Джамаат-и Ахмадия Лахор. С благословието на Бога, той беше много добър човек и той използваше атрибутите си. Насир Шамс Сахиб пише, той е секретар за Фазли Умар Фаундейшн, че той 32 години беше президент.
Фазли Умар Фаундейшн за Чозефулlah Хан Сахиб след неговия смърт 86-та година той стана президент и до смъртта си до 39 години като президент на Фазли Умар Фаундейшн той служи много добър, милостив, скромен и усмихваше винаги. Много хора имаха отношение с него и винаги той използваше тези отношения за полза на джамата. И много служеше на джамата и помагаше на халифе и силна връзка има с халифе починяваше, въпреки че беше болен. Той отиваше в събранията на фаундейшн и много разбираше нещата. Веднага разказваше нещата, които са важни и така решаваше проблемите. Мирза Надим Сахиб пише, че той самия каза на мен, когато стана емир 75-та година, че много неспокоен беше, отиде в третия халиф за среща. Третия халиф, че как дойде, той отговорил, че аз не съм за тази работа. Третия халиф каза, първо да ядеш храна. Чой Сахиб също каза тези неща. Третия халиф поставяйки своята ръка на моята рамо каза, че халифа вакт прави емир на теб и халифа на Бога знае правилно. И след това много проблеми дойдоха, но с благословението на Бога аз не притеснях за тези неща. С молитвите на халиф винаги имах успех в живота си. Нека Бог да прощава на него и увеличава неговото място в рая. Неговите деца да продължават да бъдат свързани с джамата и да продължават неговите добрини след него. Амин. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.